Здравейте хора! Днес на 11 октомври 2013 година се е създало БФФ, групата, която има видеоклипове и снимки. Good. Те ще станат известни в YouTube, в AskFM и във Facebook. И да, тази група се ръководи от 4 човека и едно животинче. Това съм аз, Михаела Кълшкова, Яна Гергова и Йоано. Една Йоанка. Забравих фамилията, но нищо. Ние имаме еднакви гердани и парфюми. Ние сме нови тук. Животинчето ни е котенце. Сега ще ви го покажем. Ето го. Ето го. Спи, защото правихме видеоклипове и подготвяхме така, сайта го нагласявахме и да. Няма какво да кажа. Ще очаквате много снимки и видеоклипове от нас и да. Чао!